и Нигяр Джафер от ДПС. Здравейте, бързам с въпрос към госпожа Джафер. Госпожо Джафер, определихте ли вече темата или поне кръга от теми за вота на недоверие? Искането на вот на недоверие е нормален инструмент на опозицията, който се използва често в парламентарната практика, особено в развитите демокрации. В България това също вече е практика. Да, вчера имаше първа среща на ниво заместник-председатели на парламентарни групи. Определени са евентуалните теми, които биха били тема и на вота на недоверие. Вижте, независимо какъв е резултатът от един вот, най-важно е да се проведе дебат по важни за обществото въпроси. Ако управляващите чуят изводите от този дебат, резултатът би бил много добър. Дали това ще се случи, ще видим. Предстоят и следващи етапи, разбира се, на тези разговори. Казвам разговори, а не преговори, защото темите са много важни, проблемите са съществени и мисля, че касаят всички български граждани. БСП ви предложиха темата за корупцията, но разбирам, че на масата са били сложени още три теми. Едната е здравеопазване. Очаква се нов здравен министър съвсем скоро да бъде представен в Народното събрание. А другите две теми се прицелват в двамата вице-премиери от Обединените патриоти. Едната е за темата за сигурността и отбраната, другата тема е за провал в демографската политика. Нарочно ли се прицелвате в тези теми и в патриотите? Много добър анализ. Аз мисля, че голяма част от политиците още не са направили този анализ. Да, ние продължаваме да твърдим, както твърдим от първия ден, че проблем е управленската формула. За да се осъществяват програми, за да се предприемат действия, които са в интерес на българските граждани, трябва да има коалиция, управляващи, които да стъпват на принципни позиции, и ние смятаме, че тази коалиция е порочна заради участието на националистите. Това е една наша теза, която лансираме и за която говорим от първия ден на това управление. Правилно сте разгадали този спектър от евентуални теми за вот на недоверие. Коя ще бъде темата, предстои да се изясни в разговори, които са напълно равнопоставени и при преценка от всички страни, които ще подкрепят този вот. И естествено, вота няма да мине. Възможно ли е вот на недоверие в областта на здравеопазване, при положение, че нов човек тепърва ще поеме този ресор? Има ли логика в това? Само да припомня, че почти винаги през последните 5-6 правителства, които са управлявали, първият вот на недоверие е здравеопазване. Това сякаш е практика, която вече е установена. И това не е случайно. Здравеопазването, както се казва, винаги плаче за вот на недоверие. Толкова са много проблемите. И толкова безизходна изглежда ситуацията понякога. Това е много лесна тема за вот на недоверие. Да, съображенията по отношение на вота на доверие са точно в тази посок. Човек, който не е поел или току-що ще поеме този сектор, има какво да бъде питан. Защото ние имаме проблем с това каква е визията на министрите на здравеопазване. Оказва се, че просто такава няма, не е ясна посоката, в която се върви, вследствие на което се задълбочават проблемите в тази система. Вчера обсъждахме бюджета на Националната здравноосигурителна каса и, както се оказва, и това е и нашата теза, нашите твърдения, че дори повечето пари наляти в тази система няма да доведат до по-различен и по-добър за пациента резултат. Нито пък за лекарите и медицинските специалисти, които работят. Ето ви един парадокс, който не зависи от личността на министъра. Зависи от това каква посока му се задава, каква е визията и каква реформа ще се случи. Реформа, това клише, което използваме от 15 години. Здраво в правилната посока. Доктор Джафер, добре ли е, че финансист поема здравеопазването? Спокойно може да ощим, че финансовото министерство взема наръчно управление здравното. Дали това е добре, ще видим. Първо трябва да се случи диалог между здравния министър и между лекарите, между съсловието, защото оттам могат да дойдат сериозни проблеми. Иначе, по отношение на личността на господин Ананиев, ако той е министър, разбира се, защото всичко може да се случи, да изчакаме все пак предложението. Той е един добър бюджетар. Това е човека, който е направил най-много бюджети през последните 20 години в държавата ни.
познава прекрасно финансовите проблеми на здравната система, остава да покаже, че познава и въобще структурата на здравната система, как функционира тя. Аз мисля, че той знае, че това е една консервативна система, която не търпи резки промени, но очаква реформа. А това е много сложна дилема. Кога планирате да се проведат дебатите по вота на недоверие? Вече обявихме, че най-вероятно това ще се случи след като приключи бюджетната процедура. Днес обсъждаме така наречения консолидиран, голям бюджет на държавата. Най-вероятно ще има много важни тези и антитези в зала. И след това ще пристъпим към обсъждане точно технологично и във времето, кога ще бъде внесен вота на недоверие. Въпросът е преди Коледа или в началото на българското европредседателство? Много важен въпрос. Аз не мисля, че като мантра трябва да се повтаря непрекъснато, че ни предстои председателство и виждате ли по това време трябва да, така, да замръзне политическия живот, както и дебатите по каквито и да е секторни политики. Напротив, няма такова правило опозицията да съгласува с премиера и с управляващите, когато бъде внесен вот. Още по-малко пък опозицията може да го прави за комфорта на управляващите. Председателството е една нормална процедура, която на ротационен принцип се поема от различни страни. Проблемите пред България са толкова сериозни и важният част мисля, че няма защо да бъде обвързвано това с председателството, още по-малко това да бъде някакво алиби, някаква причина да не се случват някакви дебати. Това е само началото, предстоят още 4 години. Да, и колега заяви, че това е един социалистически бюджет. Може би, визирайки това, че се излива сякаш рога на изобилието и то в сфери, които са пълни с напрежение, генерират напрежение. Здравеопазване, образование и където забележете, продукта не е кой знае колко добър от гледна точка на европейските критерии. Защото българското образование, например, произвежда, за съжаление трябва да го кажа, не само функционално неграмотни, а произвежда завършващи средно образование млади хора, които са буквално неграмотни. Българските висши учебни заведения обявяват прием за 80 000 студенти при положение, че завършват 56 000 деца средно образование. Това е абсолютна девалвация на всичко. Защо Европа трябваше да ни каже, че 52 университета са ни много? Защо някой Евростат трябва да отчита, че български пациент е най-много доплащащия от джоба си за лекарства и за медицински изделия, дори да е здравно осигурен? Това са неща, които ние трябва да анализираме и да виждаме сами. И да променим тези системи. Много е хубаво, че заплатите на учителите ще бъдат повишени. Това обаче няма да доведе до кой знае каква промяна. Да, ако доведе до повече респект към учителя. Ако по някакъв начин направим така, че в обществото да има повече уважение и респект към лекаря, това би било прекрасно. Но не от тези хора зависи резултат от системата, толкова колкото от хората, които определят политиките и управлението. В политики. Тези повече пари всъщност имат една така скрита цел според мен, която не е явно обявявана и това е да дадат временно спокойствие в тези системи. Защото с факти можем да докажем, че 407 милиона в здравеопазването са чудесно увеличение. Само, че до година по същото време ние ще говорим отново за огромния дефицит, за необходимостта от още толкова средства и за това, че, например, неразплатените задължения на болниците в момента са между 550 и 600 милиона. Огромна сума, която ще задълбочи дисбалансите. А това е основният проблем. Проблема се тегли към дъното. Тук е мястото да се съглася, че менеджмента на лечебните заведения е много важен момент. Важен е обаче и менеджмента на цялата система. На това какво политиците вземат като решение, как управляват тези системи. За сега те са погрешни. Чава заплатите. В целия бюджет, според нашите експерти, които са експерти в финансовата и икономическа област, бюджетари, няма реформи. И това е огромният проблем на този бюджет. Това е бюджет на статуквото. Аз вече казах, че има опит да се купи временно спокойствие в някои от секторите. Ние бихме подкрепили реформи.
Изразяваме отново съмнение, че тази управляваща коалиция може да го направи, защото се запознахме с тази средностатистическа програма, средносрочна за следващите 2-3 години. Там няма реформи, за които се говори. Там няма дори увеличение, така прословутото увеличение на пенсиите от 300 лева. Не знам къде го пише това, защото го няма нито в нито една от програмите, нито в тази средносрочна рамка. Предизборно обещание на което патриотите, не е задължително които да се изпълнява, разбираме. Нищо, че на хората беше казано в програмата че на коалиционното управление имаше точки, по които направихме компромиси едната и другата парламентарна група, едната и другата партия, така че аз мисля, това не е тема. Хората скоро ще разберат, че всъщност наистина управляващата коалиция нямала намерение да спази предизборните си обещания. По-трудният отговор е обаче какви точно реформи ще се случат, защото те в този момент не намират отражение в бюджета, особено в здравеопазването. За образованието също можем да твърдим, че няма такива реформи, освен увеличението на заплатите, разбира се. Но наливането на средства в нереформирани системи и антиреформа. Това е твърдение на финансистите и аз по-скоро съм склонна да вярвам в това, отколкото, че нещо ще се подобри. До година по същото време, ако сме живи и здрави, ще коментираме параметрите. Реформа. Няколко пъти, госпожо Джафер, казвате, че това е опит да се купи спокойствие. Дали нямате очаквания, че след края на председателството може да се преформатира управляващата коалиция, тъй като този бюджет може би ще поеме така, ще плати спокойствието през първата половина годината? Свидетели сме на множество протести. И то спонтанни от хора от различни групи и професии. Да, ние твърдим и го казваме съвсем официално от първия ден на това управление, че ние ще работим за това националистите да са извън управлението. Това не е нещо ново, нито някаква новина, която току-що сме произвели, примерно миналия петък, когато заседава нашия Централен съвет. Има процеси в обществото, които въпреки повтарянето като мантра от управляващите как икономически сме стабилни, как увеличаваме доходите, явно говорят за напрежение. Полицаи, пожарникари, работещи в затворите, пенсионери, КНСБ и синдикати, които особено здравеопазване, примерно медицинските сестри, които продължават да настояват за нормално заплащане, защото това са нещата от живота. Това са проблемите на ежедневието. Аз мисля, че проблемите на ежедневието, заедно, разбира се, с действията на политическите сили, ще доведат до по-разумна конфигурация.